Не си алергичен към пролета, просто тялото ти се защитава. Когато въздухът стане тежък от прах, дихателната система влиза в паника. Бронхо успокоява този рефлекс, така че можеш отново да дишаш спокойно навън. Няма нужда да се криеш от природата. Тя е твоето решение. Повечето хора лекуват симптомите, а не причината. Раздразнените дихателни пътища. Бронхо действа директно върху тях, като ги успокоява и отпушва, още след първите пръскания. Не просто маскира проблема, решава го. Комбинацията от прополис, мента, джинджифил и бял ман поддържа белите дробове, чисти и имунната система силна. Усещаш прохлада, дишането се отпуска, гърдите стават леки. Над 5000 души вече споделят, че алергиите им не контролират живота им. Можеш да продължиш да се бориш с всяка смяна на сезона или просто да вземеш в ръка бронхо и да дишаш както преди. Не чакай да започне пак кашлицата. Направи първата крачка сега. Поръчи бронхоспрей сега и усети разликата още днес. Дишай спокойно, без прах, без дразване. Само природа. Последвай линка около видеото и вземи своя бронхоспрей днес.